За част центъра на Бургас стана по-пъстър и оживен. Усмихнати, но и със сълзи на очи, абитуриенти от бургаски училища казаха последно с Богом на ученическите си години и изживяните емоции на скамейката. Условията на тежка икономическа криза в страната не спряха хилядите абитуриенти от училищата – Йордан Йовков, Петко Росен, Морското училище, Музикалното, Гимназията по дървообработване. Зрелостниците бяха изпратени от родители, близки и приятели. Общо 4277 младежи завършват в Бургаска област. Баловете се състоят от 20 до 27 май. Придружени от полицейски патрули, част от бургаските зрелостници избраха и тази година да отпразнуват завършването си в комплекс Слънчев бряг. Въпреки радостта си, повечето абитуриенти бяха объркани за бъдещите си планове. Тук на следвие почва живота. Няма учене. Така, не знам какво да кажа. Учение е професия. От тук насетне каквото дойде. Доста от тях обаче виждат бъдещето си развитие в чужбина. Тук насетне следва училище в Лондон и надявам се там да работя. Не знам, там да остана да живея, няма да се върна в България. Много е жалко, даже е жалко за нашата държава. Защото страната ни е прекрасна, но държавата е нещо куца. И най-страшното е, че давайки толкова от себе си, давайки държавата толкова за децата, се оказва, че ние инвестираме в деца, които излизат в чужбина и всъщност подготвените кадри и професионално направление, и като интелект отиват навън, реализират се навън, защото там държавата е силна.